Днес подлагаме Анди на изпитание срещу шестима братя. Той трябва да познае кой е неговия брат и ако успее, печели 1000 лева. Ако не, ще му излееме ледена кофа вода върху главата. Ко? Сега ли го разбираш? Ле... Това ледена кофа, брат! Здрахи, стане! Това го реших. Е, не. От друга страна, всеки един от братята, ако успее да излъже Анди, може да ги видите тук, ще спечели също награда от 1000 лева, така че това е жестока битка. Ако ви харесват още такива и подобни видеа, харесайте това видео, абонирайте се за канала, за да подпомогнете. Благодарим още веднъж, гоним цел 10 000 лайка и можем да започваме. Пишете долу в коментарите още такива яки видеа. И пишете в коментарите още такива яки видеа. Готов ли си, брат? Готов съм, готов съм. Айде, Дани, ще те намеря, брат. Ще те намеря и ще те доведа в нас. Ще те прибера в нас, Дани. Не ти ли умръзна вече постоянно да е във вас, не знам. Еми, писна ми, да. Да уточним правилата още веднъж. Имаме 4 кръга. След всеки кръг, Анди маха по един човек, да видим дали ще се справи добре. На финал остават 3 и той трябва да избере само един. Така че останете до края на това видео, за да видите какво ще се случи. Аз мисля, че ще бъде много интересно. Брат, това е собственият ми брат, няма как да не го позная, бе, брат. Всеки път му виждам грозната физиономия, няма как да не го позна. Добре, ще видим. Имаш ли предположения, кои може да са останалите братя? Значи, според мен е Дани. Вау! Ех, как се сети? Мисля, че може би Мъци може да е тук. За Сандев не съм много сигурен, защото вече е баща. Congratulations! Така че Сандев е може би. И други четирима. Предполагам, че си вкарал един-двама души, които тотално са ми непознати. Някой примерно от улицата, от Витушка. И може би... Любо Жечев. Казвам Любо Жечев. Добре. Имаш... Много попадения. Любо Жечев има брада, Сандев има брада, Мъци има брада, Дани има брада и предполагам, че трябва да имат някакви общи характеристики все пак, така че да, Любо Жечев казвам. И Коцето Фризор има брада. Кой е Коцето Фризор? Е Драг Кралицата. Той няма. А, да, има. Да, има естествено. Готов ли си още веднъж, брат? А, да, роден съм готов, брат. Роден съм готов да познава брат ми. Нещо ми изглеждаш притеснен, треперят и крачета. Йо, и ти си притеснен, какво лафиш, бе, брат? Супер! Отиваме към първи кръг. Анди, според тебе какъв ще бъде той? Еми, не знам, мога ли да се обърнат. Значи, първи кръг, да я знам, мисля, че вече трябва да избирам от шестимата души, сигурно ще са зад мен, да я знам. Да, те са много страшни, всички са с маски, между другото ти Кали, нямаш честа да ги видиш, но малко по-късно ще разбереш. Няма какво да бавим купона, обръщи се, виж кой има на масата. Какво е твое, брат? Защо цялото... Това е това, храни. Защо целият супермаркет е пред лицето ми, брат? Така, какво става тук? Обяснявам ти. Да видим сега. Тук са от 1 до 6 номерата, както са подредени и нашите братя. Добре. Трябва внимателно да ги огледаш. Да, оглеждам ги. И спрямо продуктите да отстраниш един човек този кръг, един твой брат. Струва ли ти се лесна тази задача? Еми, в момента гледам някои неща и някои продукти и реално ми се струва и лесно и не. Значи, първо искам да кажа, брат номер 4, чуваш ли ме брат номер 4, защо си ми купил 4 четки за зъби? А това аз мога да кажа, защото бяха на промоция 4 и затова съм ги взел. И дъвки, нещо... В моя защита, нали? Не. Нещо, брат номер 4 мисля, че намеква, че нещо дъха ми мирише, Йони. И вода ми е взел, тъй че това според мен автоматично отива в категория не. Брат номер 4, много си ми се спиша с брат. Брат. Казваш, че това може да е твой брат или това не е твой брат? Не, според мен е брат номер 4, изобщо не е моят брат. Разбира се, брат. Имаме понички, така. И то розова, тук може да намекват за твоята ориентация нещо, знам ли? Еми, моята ориентация ще я запазя в тайна. Не обичам да говоря за моята ориентация. Добре. Никой не те пита, това си лично по решение дали ще споделяш или не. Значи, Дани много харесва розови донати. Обаче виж, аз... идеята е какво би ти купил брат и на теб, на мен, което нали? Ти обичаш, да, което ти харесваш. Еми, Дани много харесва розови донати, обаче пък аз не съм и много голям фен. И затова ми е леко на кантара, както се вика. Обаче тук имаме други интересни неща. Я виме сега, какво е това? Имаме Колгейт. Ай, дъха ми да не бива смърди, бе, брат. Какво става тук, бе, братле? Какво става, бе? Не, че нещо, обаче на номер 3 може едни дъвки. Не, чакай малко. Чакай, не, това. Значи, много интересно. Тук обаче аз мога да направя
Едно уточнение, зърната закуска може това да отбрати, не съм, защото... Не съм сигурен дали някой друг би сетил да отиде и да ми вземе зърнена закуска, защото буквално се съмнявам, че хората гледат нашите видеа. И аз се съмнявам. И, аз просто не познавам други братя да викна за това видео и затова реших да сте вие. По принцип, много обичам понички. За пастата на зъби, Дани обикновено обича да се ебава с мене с това, че имам лош дъх. Аз нямам лош дъх, брат, стегни се. И да, мисля номер едно да отиде в да. Буквално съм почти убеден на може би на 80-90%, че номер едно е 100% кандидат за данката. Така, сега, тихо е, брат, моля ти се мокни, няма да спечелиш. Хиляда ля. Така, сега... Хиляда ля. Пети, така, имаме солети, шоколад и банан. Това е нещо хипер рандъм. Това е просто... Това... Питай твоите брати, аз не мога да кажа защо сме накарали да вземат тези. Трябва да не знаеш абсолютно нищо за мене и просто да вземеш някакъв рандъм плод, рандъм сладко и някакви тъпи солети, брат. А Дани принципно хиперно мрази солети. Брат, ти умен човек ли? Ми, става, да. И Дани от тия хора, които хора така да се каже Instagram регове. Затова според добра мен зърнената логика, закуска е много, много близо. Затова 5 отива в... Ме? 5 със сигурност отива в не, защото просто... Това просто е много скучен избор, разбираш ли? Банан, солети и шоколад. Това е най-бейсик избор от супермаркета. Сега, какво имаме тук на номер 6? Имаме оризовки. Добре, тук вече пак става добре. Сега ще ти кажа защо, брат. Слушам те, ние имаме, да разберем. Имаме една много голяма, дебела и дълга краставица, брат. Да, и какво за нея? Харесва ми. Номер 6. Е, в може би. Оставям го в може би. Малко скучен избор, но ще го оставя в... Брат, ще замеря сега краставица, разбираш ли? Моля, мъкнеш! Имаме... Това е протеиново барче. Това е протеиново барче. Не успях да намеря друго и взех това. Протеиново барче, дъвки и вода. Това също е някакъв хипер скучен избор, защото... Противното барче просто си взема най-гадното, брат. Ама чакай сега. Аз явно ще трябва да играя от твой отбор, защото ми е интересно как... Защо всеки взима дъвки, бе, брат? Ама всеки взима дъвки, ти вече се пръсна, всичко е наред. Обаче, според мен разликата между номер 4 и номер 3 е минимална, защото са еднакви продукти, просто едното да. Има да, така е. Барче, на другото има четки зъби. Обаче ти за номер 4 каза, не, тук мен ми мириш остатък, това е тъпо, не е моето. Сад, затова пък казваш супер бейсик избор. В смисъл, някак си не мога да ти хвана логиката как разсъждаваш, защото... Не, логиката ми е... Тук са подобни продукти и ти за едно не, така, ще подобни, това е, подобни е продукти са. Обаче водата, реално, може и да е взел от Дани, защото аз пия адски много вода и не пия и не таковам, и реално пия само вода, като цяло. Може да е взел и другия Дани, който е номер 3, защото там има вода. Да бе, ама Дани не би взел четки за зъби, разбираш ли? Дани не би взел четки за зъби, разбираш ли? Три директно отива в не и абсолютно сигурен съм, че няма как някой от тия тримата да е Дани. Ако някой от тях е Дани, много ще изнервам, брачото. Добре, и последен брат. Брат номер 2, брат. Брат номер 2, това са бесик домати, банан и самобрасначки. Аз нарочно не съм ги наредил в такава конфигурация, но смятам, че ти само да се досети за какво става въпрос. Нали, два домата, един банан... О, майко! Много съм бавен, да, брат. Един от братята, много съм бавен, брат. Един от братята има много развинтено въображение, дали е Дани или не, аз не знам, но... Това е смисъла на тези неща. Два домата, един банан и самобрасначка, както искаш, така го разбирай, това си е твой проблем. Браво! Разбрах си го право! Добре, вижте, принципно това е... Това примерно с банани с доматите е хиперкреативно. Това е нещо, примерно, което мъци би направил, разбираш ли? Ама ти от шестима братя, трима според тебе бяха мъци. В смисъл, ние търсиме Дани, не търсиме мъци. Да, ама имам преди, че е хиперкреативно. И кой ще сети за такава простотия, брат? Кой ще купи два банана, два домата, банан и самобръсначка? Аз ги купих. Значи ти. Това е номер 2. Номер 2 може и да е Дани. Номер 2 може и да е Дани, защото това е нещо креативно и някаква мръсна тъпа шега, която ние си правим такива постоянно с Данката. Нали знаеш, някакво шляпваме се по газа от време на време, еди, какво си? Така нататък, ама... Да. Еми може да е той, Еми така, ще го сложа в да. Ето така. Реално в момента имам трима души, за които съм абсолютно сигурен.
че не са. Знаеш какво? Мисля, че ще махна от тука най-скучното. Което е? Пет. Номер 5. Да, мисля, че ще кажа номер 5, защото ми се струва най-сейф. И мисля, че номер 5 със сигурност... Анди, готов ли си? Готов съм! Готов съм, окей. Okay. Готов съм. Айде. 3, 2, 1, обърни се, ела до мен. Бате, буквално познах го, брат. Чакай, те са още петима. Според тебе това може да бъде твой брат. Искам да ме похвалиш. Гледай как съм ги спретнал с пантовки, еднакви долнища. Това са между другото нашите аре бате долнища, много са готини. Снабдихме ги всички, за да си направим реклама. Мисля, че е време да се обърнеш, да свалиш маската и да се обърнеш рязко. Оле. Свалихме ли маската? Така, не махай качулката. Добре. Гоше, ти ли си, бе? Аз го видях през студиото преди половин час, бе, брат. И не се сети, че може да е той. Не, аз забрах, че знаеш и колко стрикно казах да те вкарат горе в стаята. Да, бе, аз те чакам. Анди ни е чакал един час, докато усетнем всичко горе в стаята. Да. Между другото, поспах си, направих им power nap. Браво на тебе, гордея се. Добре, Гоше, защо избра тия продукти, брат? Буквално се събудих и Юни ме писа и си викам. Най-рано писах, като ти дадам. Е, видя ли, казах ти. Просто е казал балансолет и шоколад, брат. Да, но той даже като ми го написа, аз усетих неговата интонация, как го написа. Балансолет и шоколад. Смисъл, никаква мисъл. Добре, благодарим ти за участието, справиш се чудесно. Мерси. Дани там ли? Скъпи приятели, готов ли си да отидем от другата страна на тази страна? От другата страна отиваме? Да, бе. Ами, аз съм като джина от лампата, така че изпълнявам твоите желания. Ти не искаш да ги гледаш, затова съм ти приготвил. Ема той джина от тия прашки, бе. Това не са прашки. Това ще бъде твоята слепота за следващия кръг, защото ти нямаш право да ги гледаш. Сега аз ще ти сложа тази лента, ще те заведа оттатъка, минаваш, те са подред. Номер 1, 2, 3, 4, 5 вече го няма, да, и номер 6. 6, 1, 2, 3. Трябва да си ги запомниш според тебе, кой ти направи добро впечатление, кой не. Добре. Окей? Okay? Да. Добре. Добре. Казвам ти, имаш право на едно бързо ръкостискане, след което се обръщаш, бързо. Ще получиш едно леко шамарче по задника. Знам, че обичаш. Верно. Да. Yes, любимото ми. И даже ако пожелаеш, можем да те оставим да си поиграят малко с ушичките ти. Добре, да, перфектно е. Харесва ти идеята ми. Колкото повече допир, трябва, значи аз съм готов на всичко, за да спечеля тези 1000 лева. Горкички ще го опипват 5 момчета. Е, ужас. О, не. Сега. Брат, чувствам се като някакъв. Не знам къде се намирам, брат. Точно, дай много малко надясно. А, така, браво, добро момче. Сега дай ръката тук. Добре. И ще получиш ръкостискане от... Притеснен съм, брат. Да, избърши се малко, че... Това са братя, колко пот сте бърсали заедно се тая. Да. Така че... И други неща. Естествено. Така, готов ли си да имаш едно бързо ръкостискане и ти запомни, това е номер 1. Номер 1, добре, 3, 2, 1, стискай. Номер 1 със зърната закуска. Добре. Айде. Я, пък то нашия какъв е? Шпионин. А, той беше със зърната закуска номер 1. Така, сега искам да церемонно да се обърнеш и получиш едно сладко шамарче по задника. Как беше? Еми, той не оцели. Защото ти е малко до пето за това. Да бе, добре. Добре, давам последно с две ръце да ти пипна ушите много набързо. Това няма никакво значение, по принцип. Какво е рунд, брате? Просто е много яко хората да гледат как ти пипат ушите и ти да си с парче. Страхотно, брат! Любимо той. Добре, какво мислиш за номер 1? Може да бъде твой брат? Мисля, че може да е той. Може да е той. Защото ръката ми... Ръката му ми се стори... Няма така гладка. Да, има много гладки и нежни ръце. Номер 1 видя, сега готов ли си за номер 2? Готов съм. Давай номер 2, ти си. Не, номер 2 е аут. Номер 2 е аут, но прекалено мъжка ръка за Дани. Има ли нужда да те шляпа по допето или мога да скипна? Давай. Давай. Давай.
What the fuck? Едно шакли си правите с мен, номер две се опитва да направи печка, бе, да, бе, запали газа. Това е мъци, това е мъци. Номер две е мъци и го казвам. Номер две е мъци, брат. Мале, колко искам да те шашна, мъци да не е изобщо тук. Да, бе, да, бе, не. Бате, бай, боли ме задника, бе, добре, значи номер две потенциално не е твой. Пипай ми ушите, номер две. Опипай ги целите. Само не ми прави мокрия Уили, брат. О, Джизус. Спокойно, те са с маски, няма как да ти направят мокрия Уили. Не мисля, че номер. Номер две, според мен за сега е твърдо не. Много голяма ръка има. Добре, помни си ги, защото после се преместваме на таблото от другата страна, където трябва да решиш. Да, да. Номер три, дай две крачки назад. Назад. А в този рунд отпадат колко? Един. Всеки рунд по един. Най-накрая остават трима. От кои трябва да избереш един. Добре. Ами за сега номер две. Може би ще отпадне. Добре. Съжалявам, мъци. Готов ли си за ръка номер три? Да. Давай. Просто ми е любим след всеки как прави. Това може да е потенциален Даниел Бошков, знаеш ли? Значи номер три има нежни ръце, това да разбираме. Да, да, за да съм сигурен. Я ми удари газа. Аз тук всички ебати нежните души съм докарал. А знаеш какви са зловни, ти не ги виждаш, ама са сами много крипи маски. Аз всъщност видя преди малко, който изгоня. Не, номер три. Да не би ми ударил газа по някакъв хипермалумен начин. А той просто това направи така. Това от опита му са жени ли го казваш или просто констатираш? От опита с мене. И той просто е И той просто е така. Това номер три просто направи така. Не, брат, това е. Скучен си бе! Пипай ми ушите, номер три. Това може би е Дани. Байки чимера. Добре, номер три. Много забуда, много нещо. Номер три също може и да е Дани. Защото ръцете му бяха нежни и гладки. Обаче пък в същото време ми се изнерви, като му казах това. Дани обикновено обичаме да ми го връща. Така че за сега едно и три са може би. И нека номер 4 да ти фане ръката сега. О, много здраво стиска, брат. Не, Дани. Не, всъщност. Дани има сила, но не съм сигурен, че Дани би ме хванал така. За този рунд. Не знам, това е твой брат, ти трябва да си го познаваш. Ох, мамка му. Аз в тази продукция съм един прост водещ. Добре, номер 2 и номер 4 за сега може би са ми леко със пишес. Я да видим. Чакай. Следващия тест. Леко ти. Добре, следващия тест. Нека да видим номер 4 как ще те шляпне под опарата. Пата, ще ми бъркне в задника, брат. Ако това е Дани, ще имам травма. Получавам лоши спомени от малък. Не знам. Ох, ама не знам. А, бате, не, оф. Добре, шанса ми да научкам и да не е Дани е едно към пет. Да. Добре. Като цяло трябва да си много голям кръг да изгониш грешни. Да, ами за сега стиквам с номер две. Я, пипни ми ушите. Номер четири. Бате! Е, това беше много нещо питане на уши. Това ще го изгона, брат! Не ми пука за 1000 лева, брат! Ще го изгона, разбираш ли? Да му се не види! И сам сигурно предположението ти е това е мъци. Брат, това е мъци, брат. Да, знам, че ще го кажеш, затова те изпреварих. Добре, готов ли си към номер 5? Да, т.е. номер 6. Т.е. номер 6, да. Добре, и 3, 2, 1, пипай. О, брат, защо всичките имат женски ръце, бе, братле? Освен номер две. Освен номер две, да. Да, както вече разбрахме. Да, значи, нищо не мога да разбера от този рун. Шляпай. Ох, не мога. Шляпай пак. Добре. Просто ми пипи му ушите за кеф и да ми преминаваме към избор. Да. Чай, че бях подготвил някакъв мишоп и брат. Добре, може би трябва да помисля начина, по който Дани би ми шляпнал газа и по който би ми пипнал ушите. О, добре, тук съм. Значи, номер две имаше голяма ръка. Номер четири ме стисна някакво хипер силно. И не съм сигурен дали Дани би направил това. Колебава се между номер две и номер четири. Заповядай, Барби Гърл. Ето.
Party Girl също. Благодаря. Ами, мисля... Този рунд наистина беше хипертруден. Мисля, Дани отдавна... Това е идеята, аз не ти казах, че съм те довел тук да те измъчвам. Дани отдавна не ме е шляпал по газа така страстно, както тези момчета там. Ама един от тях е брат ти. Така че, знам, но... хипотетично може да кажем, че брат ти те е шляпал преди малко. Да, хипотетично можем. Много труден избор, брат. Не си... О, брат, това с тия ръце е ужасно! Това с ушите... Не се тая, брат! Добре, знаеш какво? Някой ми направи така. Номер 4 ми направи така. Може би Дани би направил това. Оф, знаете ли какво? Махам номер 2. Махаш номер 2? Номер 2. А, няма ли Чао. Да се спомниш номер 2 какви артикули имал на масата? Не да помня, правиш, брат. Защото ти не помниш. Не, само за зърната. Ама, защото останах с впечатление, че ти ще бъдеш много такъв някакъв шпионин, който... А, не, чакай! Криминалист. Номер, ти, чакай! Номер 4. Номер 4 май ме удари силно. И номер 4 на масата имаше много четки звезди. Не знам. Да. Може да не е така. Не, номер 2 може и да е Дани. Не, този рунд не знам. Този рунд е... Не знам. Много так, на късмет отива. Знаеш какво? Номер... Аз на твое място бих се доверил на някаква интуиция, на нещо... Мате! Спори да говориш, че ме объркваш! Не знам. А що по да не е номер 1? Номер 1, ти каза женска ръка, ма после пък каза, че да, добре, има женска чайте, ръка. Да си спомня и закуските. А номер 6 беше краставицата, оризовките и пастата. Махам номер 2. Махаш номер 2. Махам номер 2. Ръката му беше прекалено голяма за сигурен тази на Дани. Сигурен си, че това е номер 2. Сигурен съм, че не е номер 2. Сигурен си, че не е номер 2. Това, да. Мъци, това си ти. Много интересно. Добре, това е последното ти решение, така да. Добре, Анди, номер 2 вече е при мен. Добре. Да се обръщам ли? Айде, обръщай се. Като височина, малко... Омага, знам кой е това. Малко като височина. Омага, знам кой е това. Кой? Това е чолето. Това е чолето? Това е чолето. Защо смяташ, омага, че това е чолето? Това е чолето. Защо смяташ, че чоле, що си тук, е, брат? Не трябва да си гледаш детето. Това е чолето, бе, брат. Добре. Нека мистериозно свали прекалено своята висок, маска номер 2. Прекалено е висок, той е по-висок от мен, аз съм по-висок от Дани вече. Това е чолето или Дени? Не, омага, това е чолето или Дени? Това ли е? Не мога ли да прецениш вече? Май да. Дължиш ми хиляда. Ако спечелиш, ще ги разделим. Е, бате, да, само не обръщайте поне... гръб. Да, извинявам се, поне учен съм и нежни ръцете. Да, ти май беше единствения номер 2, който не съм у нежни ръцете. Бате, много съм добър на това, брат. Много съм добър, брат. Знам, аз ти казвам, че е той. Ама ти пак целиш малко, имаш още 4 човека. Не е толкова просто. Ама човек, аз съм най-добрия тук. Аз си майка ми, баща ми ще познава. Служи кучето ми там с още 10 френски булдога и ще го познава, разбира се. Ти знаеш, че баща ти е между братите, ето спойлвам. Не. Що? И ще му звънна. Не, нямаш право. Ти нещо ще добавиш ли? Не, благодаря ти за играта, дължиш ми 1000 лева, аз си казах вече. Чали е всичко от теб за тази вечер. Не. Ако това, което казваш е вярно, баща ми е номер 4. Човека, който стисна и направи така. Ако това, което казваш е вярно, баща ми е тук. Все още имаме 4 останали братия, които виждате в момента. Кой ви се струва най-мистериозен, най-страшен? Напишете долу в коментарите според вас, кой от едно до 4, които са останали номерата, е Дани. Ти ми се струваш най-грозен. И най-нисък. Останете до края на видеото, за да видите дали ще залее Манди с кофа ледена вода или ще успее да спечели 1000 лева. И още, предизвиквам ви да счупите subscribe бутона, за да минем 100 000 абонати и ударете лайк бутона, защото имаме цел 10 000 лайка на видеото. Така подкрепяте канала и ще можете да гледате още подобни видеа. Ето тук пред вас сме и в трети кръг. Манди, готов ли си за трети кръг, моето момче? Готов съм, Йони! Браво! Трети кръг е много интересен, може би на мен ми е любимия, добре, признавам си. Добре. Защото тук, както виждаш на масата, имаме едни слушалки. Да. Които аз сега с гордост и чест
искам да ти ги сложа. Не го гледам микрофона, ще получи половината от 1000 лева. Да. Чувам себе си! Чуваш ме? Абсолютно така, ще чуваш и всичките ти твои останали братя и ти трябва да разбереш кой от тях е или да махнеш един. Къде попаднах? Здравейте! Много сте ми сладки, бе, ще ги изям тя просто. Йоанни, говори по-близо до микрофона. Готови ли сте да разберете какъв е въпросът? Анди, чуваш ли ме? Чувам, чувам. Ма по-близо до микрофона говори. Въпросът е... Давай така. Следният. Какво бихте казали на една жена, за да я поканите на среща? Оу, добре, тук най-лошият отговор е Дани. Ами, брат, ще поканя на ресторант. Да се видим, да си хапнем, да си пинем малко. Това номер едно ли беше? Е, не! Е, не, зърната закуска и всичко друго ти е по дяволите, брат. Не знам дали Дани изобщо би казал такова нещо. Дани не е някакъв големия пияч, големия пияница, да се вика. Да ходим да пинем на ресторант. Това изобщо ми струва като нещо, което Дани би казал. Обаче ключовата дума, която казах в началото, беше брат. Той на момент и много ми се подиграва, че само казвам, брат, какво става, брат? И той според мен така взе микрофон и вика, еми, брат, какво си? Така че мисля... Добра логика. Добра логика отново. Ще сложа номер едно в може би. Ти си някакъв тотален олигофрен, за към се как може да ме нато знаеш. За момиче, откъде да знам, то си зависи от момичето. Къде да знам, какво би си казал. Е, това беше номер три. Добре, това беше най-тъпи отговор, който съм чувал през живота си. Номер 3 се опитвам да сета какви неща беше купил от супермаркета. Така че 3 отива за сега в не. Давай номер 4. Ами аз какво ти да кажа, ще е прекалено мръсно, така че по-добре не казвам нищо. Това беше номер 4. Това ми звучи като нещо, което аз бих казал, брат. Какво смето за номер 4, Анди? Това ми звучи като нещо, което аз бих казал. Да, но си другата страна. Да. Уау, значи не съм го казал аз. Номер 4. Да, може би номер 4 е мъци. Убеден съм, че номер 4 е мъци, знаеш ли? Значи смяташ номер 4, че е мъци, но ти преди малко предположи, че ако баща ти е тук също би бил могъл да бъде номер 4. Да, но аз съм... Но сега търсим братя, не бащи. Това ще е в друго видео. Ако харесате това видео, разбира се. Да, но аз съм тъп, Йони, и забрах, че баща ми е в чужбина. Така че, номер 4 отива в най-крайната секция на може би много склонящо към не. Не знам, брат, може би в нас. Ооо! Ооо! Даже аз ще изненадах от този отговор, Анди. Номер 6 има някакви тъмни помисли. Брат, ти по принцип има ли тъмни помисли? Има, но не ги показва. 6 ще отиде към да, но няма да влезе в секция да. Добре, аз ти съобщам, че може да се излече слушалките, защото това бяха всички участници. О, бате! Как ти се стори този кръг? Хареса ли ти? Между другото, хареса ми много от вас и на мен ми е до сега любимия рунд. Да, бе, да, много е готино. И аз си мислих, между другото, честно казано, нашите призраци, нашите братя от другата страна, те казаха, че това щело да бъде много лесно, защото... Дани имал различни интонации и така нататък. Не, абсолютно всичко беше еднакво. Аз им казах, еднакво. Че не е толкова лесно, абсолютно колкото си мислят. Абсолютно всичко беше еднакво, човек. Абсолютно всичко беше еднакво, което мен му изуми адски много. Добре, нека да се насочим към тази дъска и да видим, може би, да, не, кое къде така, е наредено. Мисля, че номер 3 е аут. Номер 3 смяташ, че е аут. Да. Това е последното ти решение. Виж, аз не искам да те разколебавам, но наистина помисли си дали това наистина е последното ти решение. Чувствам се с едно вода за делки или не. Ох, ма са така като кажеш име.
Не знам, може да блафирам, може и да не. Номер 3 не е Дани. Номер 3 не е Дани. Да. Заповядай тук до мен номер 3. Страх, да дадем малко маска на камерите. За сега много се надяваш това да не е Дани. Аз обаче може би имам, поред мен е, тук се издъни в най-хубавия кръг. Блафираш! Току-що... Току-що твоя брат, един от всичките, ми подаде една вещ, която ако я видиш, няма да се зарадваш. Обърни се. Ако е червен и кус... Не, блъфтираш. Това не е Дани! Това не е Дани! Ама се страшна, в първия момент беше... Видя, че има един тапишон тук. Към то смърв, бе, брат! Това не е Дани, това не е и Мъци. Това е... Познавам ли го? Не, май не го познавам. Добре, този път искам, за да стане по... да има по-голяма интрига, искам ти да се обърнеш, той да си свали маската и ти да се обърнеш и разко да видиш което... Така ли? Така ли се обърна? Да, без да гледаш. Добре. Нека да помолим номер 3 да свали своята маска. Не, Дани, let's go! Толкова съм близо до целта. 3, 2, 1, обърни се. Я, знаех си! Ти си тотален олигофрен. Знаех си, че е вътре. Ама как тотален олигофрен, като ти току-що каза, не, това не е Мъци. Това не е Мъци. Но все пак си знаех си, че е вътре в играта. Мале, много сантиментални моменти станаха тук. Значи искам да ти кажа, че в това, дето говорих преди малко, за да не се дъпля тебе, нали си водещ. Да. Преди малко... Ти запомни само това, дето ти казах, че не знам къде ще изведа момичето. Да. Аз в началото говорих като Дани, нали на напедя. Аз в началото говорих като Дани и ти казах, брат, ти си тотален олигофрен, заклявам се. Ти си някакъв тотален олигофрен, заклявам се, как можеш да ме не познаеш? Това беше всичко от мен за тази вечер. Благодаря, справихте се чудесно. Човек, не мога повярвам. Ще не мога повярвам. Остават ми само трима души, още един кръг и трябва да избера между двамата. Между тримата! Трети кръг, четвърти кръг е най-сложен. А той е между трима? Да. What? Е как? Е така е лесно. Е, така сме го измислили. Само като ги гледаш. Чакай, че иска да каже нещо нашия... Ще си получиш фактурата по мейла. И добре дошли в четвърти кръг. Тук пред мен виждате една маса пълна с артикули. Какво ще правим? Всеки един от останалите трима братя идва на масата, залепва си неговото номерче върху даден артикул, който най-добре описва Дани. Защото всички, нали, трябва да се преструват на Дани. Ще видим как се справят. Има доста сухи неща. Така че ще видим дали ще се справи Анди после с тази задача. Анди, готов ли си? Готов съм, брат. Добре, изчакай ни 5 минути. Пак го пранкна. Аз много обичам да го пранквам това момче. Значи номер има... едно. Номер едно, заповядай при мен. Съвсем леко тактично огледай нещата на масата, след което може да се оприличиш себе си, Дани. Защото ти си Дани. Избираш не това. Интересно, това е... Няма да казвам какво, защото Анди ще ме чу. Искам да му е по-интересна реакцията после. Интересно ми е, Дани, какво ще избереш, защото реално ние с Дани имаме хипер различен начин на мислене. Смисъл, супер, той... не ми пука в момента, снимаме видео. Това нали мога да цензурираме? Дани номер 3. И сложи твоето лище на предметите, на един от предметите, който смяташ, че те описва най-добре. Дани номер 3. Анди! Да! Вече на масата са сложени лищата на 3 от артикулите. Да идвам ли? Не, аз ще дойда при теб. А, с масата ли? Да, чай да я забравя. Не знай, но как с маса с 20 артикула, аз се пренесах от другата страна. Това си е моят проблем, няма да ви издам моята тайна. Анди? Да. Let's go, момче, обръщай Айде! Се и преглеждай всички. Какви са тия рандъм неща, бе, брат? Това са много рандъм неща. Тук сложното в този рунд, кръг, или както искаш го наречи, е...
че трябва да се оглеждаш и за останалите. Чакай, не, примерно да хванеш това и да кажеш номер 6, защото брат ми обича розови еднорози. Ами трябва да мислиш, защото има други неща в слушалки, така и така. И... Да, ясно. В смисъл ясно. Да трябва да съдиш по добре, всичко. Добре, това е интересното на толкова. Искам просто да обърнем първо внимание на всичките артикули. Хипер интересни са. Къде си ги взел, бе, брат? Каква е тази солница във формата... Благодарим на Adobe Studio, които ни снабдиха с тези неща. Каква е тази солница във формата на патка, бе, брат? Не. А не видя пиперникато какво е. Номер 4. Имаме среден пръст и то черен. Черен среден пръст. Това е мъци. 100%! Аз просто знам какво ще кажеш. Значи, това може да е Дани, защото Дани според мен просто така за бавката му ми да си тури номерчето на средния пръст и да каже, Анди, виж се къв си тъп. Номер 6 е еднорог. Което също ми изглежда като е бавка. По-скоро номер 6 мисля, че е категорично не. В смисъл, еднорока не мога да го свържа с абсолютно нищо. Няма според мен никаква логика. От всички тези неща да избереш еднорога... Мене везната ми е по-наклонена, че е черния среден Марио пръст гъбка. Е по-странен от розова плюшена играчка еднорог. Ох, и ти ще пораснеш. Да, какво друго имаме са? Номер едно имаш... Имаме номер едно. Което са карти. Което са карти, да. Номер едно са карти. То това си намери са на Белот. А Дани е Белот, е Джия? Не знам. Принципно. Аз съм играл с Дани само кое... 200 пъти Белот. Не мога да го преценя дали е Белот, е Джия. Знаеш кое е най-интересното? Аз знам кое е. Кое е? Номер едно е. Дани е номер едно, поради някои причини. Защо? Дани е номер едно. Първо, добре, нека речеме, че някой от другите брати е бил много умен и се е сетил, че имаме зърнена закуска и е решил случайно да вземе любимия ми... който е този с лъвът. Окей, да речем, че това е случайност. Знаеш кое е интересното, Йони? Кое е интересното, Андрей? Вчера една приятелка беше в нас. Така? И ни гледаше на таро карти. Не питайте защо! Не, вие си знаете, че изобщо няма да влизам в подробности и каквото да е било. Интересно ми е просто какви разсъждения ще хвърлиш на тази. Въпросът ми е, че съм убеден, че Дани е номер едно. Просто съм убеден, че Дани е номер едно, колкото и да ги гледам тия други неща. Колкото и да гледам. Колкото и да гледам мъци термоса, колкото и да гледам черния среден пръст, бюстието без глава. Говното с очила и... Абе, това 3D принтирани ли са тия неща? A few moments later. Ти преди малко сметна, че Дени е тук. Нали? Между другото си помислих, че Дени е тук. Помислих си, че Дени е тук. Обаче Дени се занимава с музика. Ако Дени е тук, сигурно той ми е дал еднорога. Но, както казах, 6 не е Дани със сигурност. 4 средния пръст ще го остава в може би. Защото просто е някаква... Даже... Тук няма може би, не може би. Повече към да. Знам. Обаче абсолютно да, съм убеден, че едно. Зърнената закуска си каза таро картите от вчера. Няма каква да е съвпадение. Дани, наистина в такива предизвикателства влага адски много мисъл и винаги ще пусне по един-два истър ега. Така че номер едно, Дани, ела пред мен! Чакай. Свали си маска! Искам да го направим... С повече емоция, при което може да кажеш един, който отпада сега. Добре, окей, да, добре. Един, който отпада сега добре. И после да. Ще ги изкарам тук двамата и ти ще се обърнеш и ще направиш за 3 секунди един такъв кръг, само ще ги погледнеш набързо и тогава ще добре, решиш кой. Окей. Съгласен добре, ли си? Добре. Това е бонус от мен. Добре, нека решим, че картите и мюсите са случайност. Добре, окей. 6, номер 6, със сигурност не е Дани. Номер 6, обръщи се. Номер 6. Ти не печелиш 1000 лева. Сигурен си, че номер 6 не е ти това, брат. Не си, брат. Добре. Няма какво да бавим купона. По-интересно ще бъде след малко. Номер 6, нека да видим дали това е твоя брат. Да се обръщам ли? Обръщай се. 1, 2, 3. Това не е Дани. Прекалено е слаб, за да е Дани. Благодаря ти. Ала аз го... Чех, че забрех да ти говори. О, това е крас!
Краси, заповядай един микрофон за хората. За подарък ли? Благодаря. Да, да си имаш за поизпът. Мале, хора, не, не, много съм добър на тази игра, брат. На кого съм беше? Знам, че си ти, момче! Знам, че ти си номер едно. Внимавай. Не, аз знам, че... Не ми парите. Той е лош търговец и... път. Може да ти го върна тъпкано в даден момент, ако искаш да си купуваш нов лаптоп. А от къде всички ти? Краси, благодарим ти. И аз ти благодаря, Иван. Мерси, че участва. Мерси, че загуби. Мерси. Няма да спечелиш парите. Няма да ги спечелиш. Натам са загубеняците. Натам? Да, брат. Чао, брат. Минаваме към нашия измислен кръг 5. Добре, дошли в пети и последен кръг на днешното видео. Сега е момента да ви кажа, че ако видеото ви е харесало, може да го споделите с приятели, да се абонирате за канала за още такива видеа и да бъдете живи, здрави, готини хора. Нека се опитаме да стигнем 10 000 лайка на това видео. Ако искате още такива видеа, и пишете долу в коментарите идеи за такива бъдещи видеа. Браво, благодаря ти. Аз между другото ти съчувствам, защото това е много, много, много равностоен финал. Дали, бе? И на тебе ще е много трудно. Сега, без да гледаш назад, можеш да свалиш своята лента. Своята мъжка лента. Добре, а само да питам. Аз като се обърна, ще разбера ли кой е едно и кой е две? Не, защото, виса, погледни ме внимателно. Имаш право да направиш така. Да. И се обръщаш веднага. И да кажеш да този отдясно или той отляво. Просто да ги погледнеш и да помислиш кой е според. Ти няма ми кажеш кой е едно и кой е две, така ли? Не, не, ти ще им видиш номерата. Те са едно и четири. Да, не. Но просто те са еднакви буквално. Ти сега сам се убедиш в това. Наистина не те лъжа, аз никога не лъжа. Да, готов ли си? Да, много ми е интересна реакцията ти след това. О, благодаря. Добре. Съсех се много, извинявам се. Така. 3, 2, 1. Онче, бонче, шупел. Еми, принципно, не, така няма никакъв шанс да ги позная. Аз ка само вия номерата. Като цяло, защото аз вече знам кой е. И знам, че е номер едно. Добре, още един кръг да виж кой е номер едно. Дам ти още един кръг. Аз знам кой е номер едно. Вече знаеш кой е номер едно. Да, този е там. От моя дясно. Аз знам, че това е Дани. Готов си за номер едно. Аз знам, че номер едно е Дани. Зърнената закуска, картите. Аз знам, че това е Дани! Вече сте свалили маските, ама стойте с качулки. Добре. Не мога да повярвам, че човека с четките за зъби усеки в финал. Почнете да се въртите, почнете да се въртите. И като кажа на 3-2-1, ти се обръщаш към тях. Да. Те се обръщат към теб. Добре. Мале, нямам търпение. Според тебе дали си познал наистина? Познал съм, но не мога да повярвам, че човека с четките за зъби остана в финал. 3-2-1! What the f***? Как мога да познаеш, брат, си бе, пасун? Аз не си, брат! Дени! Честито е, момче! Ето го истински! Мале, хора! Аз искам да кажа, че Анди през цялото време говореше как 4 не е според него, за нищо не става. Той всеки рунд искаше да ме елиминира, бе, брат! Аз бях на ръба да ми бие шута всеки път! Аз и брат ми тука! Много се разбираме, той ме познава от самото начало, че съм аз. Защото знаете ли кой е задавал въпроса? Когато набързо направих завъртането, видях, че един е по-едър от другия. Видях, че Ден е по-едър от Дани. Съжалявам! Не. Анди, не. Ти официално не позна, брат си. Как се чувстваш? Е, затова е средния пръст. Не, идеята не. Е какво, как се чувстваш ти? Еми, аз се чувствам... Вземи го този микрофон, не се притеснявай. Да. Ами аз се чувствам точно... Така както изтеглих финалния предмет, ето така се чувствам, Анди, ето така се чувствам, брат. Чакай малко. Как мога да познаеш, брат? Сега е, взимай си готова, тогава и бъдете, братя, вие. Не. Няма вече Анди студио, край, това беше, няма зърнена закуска. Чакай малко. Това, което Дани иска да кажа, че от другата събота в Анди студио вече има ново лице, приятно ми е, казвам се Дени. Ето между другото, реално разликата ми е една буква, Дени, Дани, то... Да, те, аз още ги дъркам. Казваш ми. Че по зърнената закуска и по картите ти на мое място нямаше да кажеш, че това сте. Искаме да ти кажем, че ти зърната закуска обърка номерата още от началото. Какво? Да, зърната закуска беше на някой друг номер. Не, е вярно. Моя ли беше? Хора, what the fuck? Самата истина е. Не бе, що? Това е готино. Самата истина е, че аз писах на абсолютно всеки да ми каже по три артикула. Следователно Дени ми каза,
Ами брат, не знам, аз много бързам да идвам насам, така че избери ти. Ами и да. Зърнената закуска е моя идея, защото те имаха зърнена закуска. Мислих, че ще го заблуда. Успях, така че аз предвидам 1000. Браво. Ей, ще се разделим, ми казах, че го имали. А защо дай картите? А? Защо дай картите? Е, защото знам, че обичаш да играете карти, да се събирате. Аз просто съм умен и ги мисля тия неща. Каза, аз бяха! Аз всеки знае, че играем белот. What the fuck? Аз знам, че играете карти и така нататък. Аз казах! Аз казах, че средния пръст е нещо, което Дани би направил. Но картите и вчера и Шима и Тетаро. Извиняваме се на човек с слушалките. Интересното е, че имаме победител, който печели 1000 лева. Дени, честито! Обаче! Обаче! Искам да благодаря на майка ми, искам да благодаря на цялото ми семейство, на брат ми, Андрей Бошко. Слушайте, аларма, много яка песен е. Скъпи приятели, искам да благодаря на всички вас, че станахте част от този проект. Това е първото така по-грандиозно нещо, което организирам. Наистина благодаря, че бяхте част от това. Благодаря на целия екип Добо Студио. Браво! На Мега Хром Студиото. Браво! Супер сте всички и последайте този профил, защото може да ви очакват още много яки видеа, ако това видео направи 10 000 харесвания. Аре, браво! Ай! О, повярвам, толкова съм разочарован. Ти нали? Нарочно дай четките за зъби, защото се ебаваш с мен постоянно. Знаеш, това беше логиката ми. Че всички три предмета, които избрах аз, ги беше ползвал днес преди снимките. What the fuck, брат? Това е пак, това е тия! На идване на тука за снимките в колата му дадох една дъвка. Чувствам се като Жоро Игнатов. Не се карайте, не се карайте. Защо сте тук? Брат ви ви нарича. Та, омага, ти ми преба ушите! Да! Ти ми удари газа с всичка... Аз се хванах е така грубичко. What? Батата! Брат ви изглежда разочарован от това, че сте го стиснали по-силно за интимните зони. Не, аз знаех, че той би го направил, ма не... Я ще ползвам и пръщ. Скъпи приятели, благодаря ви още веднъж, че останахте до края на това видео. Ако ви е харесало, абонирайте за канала, пратете това видео на приятели, бъдете живи, здрави, смирени хора. Чао и до нови срещи!